На този въпрос бих могла да отговоря: да, чувствам се европеец, защото обичам много да пътувам из страните из Европейския съюз, да изследвам културните ценности. Например, миналата година бях във Франция, там посетих един замък и останах с много трайни впечатления от културата, от това, което са съхранили като ценности французите. Също така много ми харесва да изучавам техните традиции, всичко свързано с техните ценности. Много ми харесва и в някои държави техните подредени начини, закони, които имат. Това е другата гледна точка. Не до там се чувствам европеец, когато в България не са някои неща дооценели или направени както трябва, например законите. Понеже съм природозащитник и много обичам животните, смятам, че в България не се отделя голямо значение на закона за защита на животните. Все още има много произволности в тази насока, докато в страни като Германия закона там е много залегнал и има строги санкции и наказания. На политиците от Европейския парламент точно това искам да кажа, точно за тези закони да обърнат повече внимание, те да се спазват и да има строги санкции, наказания, за да може да има право. Също така да има повече права за възрастните хора и децата, които са групата уязвими. Те се нуждаят от закрила и подкрепа и точно там е слабото място.